Ало! Ало! Когато искам да си почина, лицето, за което се грижа, ме вика. Какво се казва в договора? Ако това е уредено в договора, не би трябвало да има проблем. Ако нуждите се променят, договорът трябва да се адаптира. Ако няма договорна разпоредба, тя трябва да бъде предоговорена. На всички трябва да е ясно, че не можете да работите по цял ден в продължение на 2 или повече седмици. Това може да е възможно в отделни дни по изключение, но не и постоянно. В противен случай ще се загуби качеството на работата. Наистина ли трябва да имам фиксирано време за почивка? Трябва ли почивката да е по едно и също време всеки ден и да продължава 2 часа? Или става въпрос по-скоро за принципа? Гъвкави ли са те? Може би във вторник и неделя между 14:00 и 18:00 на часа, а в други дни, например, да се раздели на 2 едночасови почивки, когато е подходящо. За това помислете какви почивки можете да предложите. Защо се карат за почивката? Дали човекът, за когото ще се полагат грижи, е сам и иска да бъде зает? Семейството изисква ли от него да присъства през цялото време без основателна причина? Или лицето страда от деменция, или се нуждае от постоянни грижи по други причини? Как семейството се възползва от почивката си? Когато имат почивка, те могат да си починат по-добре и след това са по-съсредоточени и внимателни в грижите си. Те са по-малко стресирани и лицето, за което се грижат, също усеща това спокойствие. Как може да изглежда едно решение? Ако е възможно, опитайте се да организирате времето за почивка така, че някой от семейството, приятелите или съседите ви да може да дойде през това време. Или можете да организирате почасови платени грижи чрез различни услуги за подкрепа.